намерят каменени и камъкът ще бъде документът. И след хиляди години някой археолог ще открие колко време има ли на теб любов. Ще ни сложат в музея по стъклата и ще бъдем там за вечни времена. И ще бъдем експонати за чудни времена. И ще знаем колко време има ли на теб любов. Песен е до тук. Аз измислех един куплет, защото два куплета ми се струваха малко на тази песен. И следващия куплет аз го измислех. И ще дойдат много хора в музея и ще видят там те нашите лица. И загледани в лицата ни те ще разберат